Специален поздрав от лелята Красимира, от чичото Веско. Специален поздрав за малката Амели, за новородената Амели, принцесата. Също така поздрав за майката, за Галя. Живи и здрави цялото семейство. Роди ми се малка красавица, мамина е малка душичка, и за мене тя е най-красивата. И всеки се пита на кого е дъщеря. Мамини са очи, татине устните. Ти си наше първо чедо, мое слънчице. Да ни бъде здрава и жива Амели. На мама и на тати единствена.